Честит 2 април, Международен ден на детската книга. Тази, която носи със себе си, е с приказки. В Китай, както знаете, императорът е китаец и всички около него са също китайци. Тая история, която ще ви разкажем, се случи преди много, много години. И затова именно заслужава да се чуе, докато още не е забравен. Палатът на китайски император беше най-хубавият палат в света. Той бе направен цял от най-скъп порцелан, но толкова тънък, че беше опасно дори да се докоснеш до него. В градината растяха най-чудни цветя и към най-хубавите бяха привързани сребърни звънчета, които звъняха, за да привличат вниманието на минувачите. Градината беше толкова голяма, че и сам градинарят не знаеше де и е краят. Като вървеше нататък из нея, човек можеше да стигне до една гъста гора с високи дървета и с дълбоки езера. Гората се простираше до самото море. Големите кораби можеха да идват чак до дърветата, на едно от които между клоните си беше свил гнездо Славей. Той е слави и пееше тъй хубаво, че дори и бедният, угрижен рибар, който излизаше нощем за риба, се спираше и го слушаше. Славият ще пее тази нощ за нечий рожден ден и не бива да вярвате, когато разни мошенници и негодяи ви убеждават как няма днес човеци, дето живеят по 200 години. Ние тук познаваме един, който на днешна дата става на 210. В различни жанрове е опитвал перото си Ханс Кристиан Андерсен. Автор е на романи, стихове, разкази, пътеписи и пиеси, много от които са се вписали трайно в датската романтична литература. Но именно приказките му са увенчани с ореола на безсмъртието. Вече открих как да пиша приказки, казва в едно свое писмо Андерсен. Първите, които написах, съм слушал като дете, но обикновено ги преразказвах и пресъздавах по мой начин. Тези, които са мое собствено творение, като Малката русалка, Дивите лебеди или Лайкушката обаче, са най-популярните. И именно това ми дава вдъхновение. Сега разказвам истории на собственото си сърце. Домина Леда Милева и радиотеатър по Андерсеновата приказка Славеят. Очаквайте във времето след новините в 2. А сега посрещаме на градските порти един подранил Август. Август се казва новият албум на нашите приятели от .bg, акустичен проект за нови градски песни. Носихме тези песни в себе си дълго. Чакахме ги да пораснат. После дойде един август, време за жътва и за брегове, време за изгреви и залези. Заслушахме се в песните отново. Те бяха пораснали и готови да тръгнат към вас. Това е нашият август. Благодарим ви, че го приехте в дома си. Зорница Попова, Тодор Янкулов, Пламен Сивов и Красимир Първанов от .bg са наши гости. Звукорежисьори са Виолета Панова и Иво Гълъбов, музикален редактор е Русица Кавалджиева, редактор на днешното издание Ани Костова, аз съм Кармен Манукян. Можете да се свържете с нас във Facebook и по скайп. Нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница. Пишете бавно, няма за къде да бързате. Няма за къде да бързам, няма при кого да ходя, няма за какво да споря. Всички бърза в край мен. Душата ми се моли за нежност и любов, но сякаш няма ги край мен. Но сякаш няма ги край мен. С ръцете си целуваш предметите край тебе, но
Залите крепи с работа забълваш загубеното време, вярваш в своята мечта, очакваш своята съдба. Няма за къде, няма за бърза, няма при кого, няма при да ходя, няма за какво, няма за да споря, всички бързат край мен. Душата ми се моли за нежност и любов, но сякаш няма ги край мен. Сякаш няма ги край мен. Каквото и да правиш, сияеш в блага нежност, живееш в любовта, не спираш да мечтаеш, желаеш да се слееш с душата на едно дърво, с душата. Няма за къде, завързам, няма при кого, няма при да ходя, няма за какво, няма за да споря, всички бързат край мен. Душата ми се моли за вечност и любов, но сякаш няма ги край мен. Сякаш няма ги край мен, но сякаш няма ги край мен. Има такива игриви моменти в тази песен, че си представям как ако локвите са гумени, как дъждовните топчета ще отскачат от тях. По същия начин звучи на моменти добре дошли в студиото .bg, четиримата Зорница Попова, Пламен Силов, Тодор Янкулов и Красимир Първанов. Здравей, Кара. Здравей. Добра нощ. Преди 2 години е бил предишния албум. Аз си мислех, че по-скоро, ама виждам... 1 януари 2013 година сме го представили акварел. Да. 2 години, а пък годините се вървят, казва Пламен. Вие скоро чествахте 5 години, откакто сте се събрали. 4, всъщност. Абе, не бяха 5, 4 бяха. 4. Точно, като ли тръгна. От вашето радио тръгна слуха. Тръгна часа. Така ли? Да. Да. Че аз не прочетох ли във Фейсбук на страницата ви, че са 5? 4 години, но никой не ни повярва, че са 4. Упорито журналисти няма, да. И приятели казват 5. И ние, между другото, кандисаме. Има, не може да не са 5. Да. Защото имаме 4 албума издадени. Всеки мисли, че всяка година по един албум или по два. И всеки си мисли, да, че прави. Да, да, да. Ами не сме спирали да работим в студио, но този албум, Август, новият... Отне най-много време, най-много работа в сравнение с предишните. То всъщност малко необичайна е цялата история, защото обикновено групите така пораждат песните си в процеса на своето съществуване. Нали? Понякога има групи, които нали, измислят една песен една година, такива имаме включително така познати изпълнители, които примерно казват, че тая година ние работим върху една песен и върху един клип. Нали? Това е. Докато ние някакси още от самото начало тръгнахме с някакъв голям куфър с много песни, които бяха
в някакво насипно състояние, макар че всъщност си бяха доста завършени и до сега всъщност в куфара имаме още доста песни за напред, които те първо имаме да вадим и да обработваме и да правим на нови песни, така че не можем да се оплачем от липса на материал. На материал, колкото и гадно да звучи това по отношение на песни, пък ние към песните имаме едно такова почтително отношение. Тази, която слушахме, е първата в новия албум «Няма за къде да бързам», музика и текст Тодор Янкулов изпълняват .bg. Да. Тема за цел да настрои слушателите, да ги подлъжи някакси, за да чуят останалата част от албума, защото тя е една бодра, жизнеутвърждаваща песен, а пък нататък, особено от средата нататък, песните стават малко по-сериозни. Затова това е една песен въвеждаща и много така на контра, може да се каже, с много от нещата, които има в албума, но там има и други такива песни, разбира се. Нито една от 15-те песни не се казва Август. Да. Да. За първи път това се случва с нашия албум. Още в началото усетихме, че ще имаме проблем как да назовем албума, защото по навик бяхме решили да бъде. Албума да се казва на някои от песните. Но този път още в началото ни се стори трудно и дори се допитахме до приятелите на групата и във Фейсбук. Даже имаше една анкета от изброените заглавия как точно. Не се съобразихме с това. А кой ще се осмели да каже защо Август Пламен? Еми няма кой знае каква история. Просто започнахме да го работим албума през август 2014, али така? Да. Просто беше едно лятно време с много жега и с много стоене в студиото и често отваряне на вратата, за да се проветрява след всеки записан пасаж. Този августовски период някак си сложи отражение. Ние пък всъщност си го довършихме, може да се каже, или до голяма степен започнахме го наново пак през август следващата година, за да го довършим. И всъщност август си сложи някакъв отпечатък, нещо лятно, нещо хубаво и светло, нещо морско. Много такива летни теми има в албума, така че мисля, че заглавието се залепи. А освен това и миналият албум Акварел и по-миналият Предверие, така се случва, че винаги го започвахме август, през август. И някакси този месец май е нашият месец. А как пораснахте за тези 4 години, за да бъдем точни? Как се развихте? Виждам тук на страницата, къде четох? А ето, влияния. Пол Саймон, Боб Дилан, Пинк Флойд, Битлз, Куин, Електрик Лайт Оркестра, Дип Пърпъл и така нататък. Тези влияния са били по-рано. Всъщност не са много свързани с сегашното ни порастване. Сегашното ни порастване е свързано с общата ни работа заедно. С това, че пеем заедно, че свирим заедно и че се спяваме все по-добре и по-добре. Това ни е порастването. А иначе всеки един от нас се е оформил като някакъв творец и песнописец вече. И дооформянето му е в тази среда, в която ние работим. И аз ако може да допълна, значи, когато се прави една песен, мисля, че всеки един от нас е от тия хора, които пишем песните. Сме много спонтанни всъщност в правенето на песни и никога не сме си давали сметка за така вътрешната динамика, за научната страна на въпроса какво всъщност трябва да бъде една песен. И мисля, че част от израстването беше точно това, че интуитивно и по силата на просто на работата открихме за себе си, мога поне да кажа, някои от така фундаменталните принципи, по които се изгражда една песен. Вътрешната е динамика, градациите вътре, не знам дори правилно ли се изразявам на музикален език, мелодия, пък някаква контрамелодия да се включи, баланса на различните гласове, баланса с инструментите, всички тези неща, които човек, когато слуша едно готово парче от позицията на слушател, не си дава сметка, но то му въздейства по определен начин. Когато си вече от другата страна да го правиш и да се вслушваш във всеки един звук, във всеки един тембър, в разпределението на честотите, ако щете вече на края на самия запис,
това по някакъв начин те развива. Всъщност студийната работа развива в определена посока. При нас това беше съчетано и с доста активна концертна дейност, което пък, както каза и Краси, помага ни за спяването, помага ни за така съвместното свирене и инструментално и вокално. Така че със сигурност тези години са си сложили някакъв отпечатък. Лично за мен това беше наистина много плодотворен период. Активна концертна дейност, вие ходихте неведнъж зад граница, нали? Ами да, за тези 4 години и нещо вече успяхме да посетим няколко европейски столици. Бяхме в Варшава, в Краков, бяхме в Лондон, в Виена, Братислава, Скопие, да, както каза ти. Всъщност това е само част от концертната ни дейност. Основната ни концертна дейност е в София, в България. Как стига мълвата по чуждите земи за вас? Как ви намират хората там? При срещите, какво си разказвате? Когато сме гостували извън България, е била по покана на някои от българските културни институти. А иначе благодарение на Марк Цукерберг и неговата система Фейсбук, нещата стигат работи. Много бързо до най-отдалечените кътчета. Всъщност единственото предизвикателство е да обясним на хората какво точно сме и каква точно музика правим, за да можем да ми събудим интереса. И всъщност е много трудно това да стане, защото ако кажем, че свирим българска музика нова, това може да значи всичко. Това може да значи нещо лошо също така. Затова обикновено гледаме да съчетаваме посланията си с някакви клипове, с възможно да се слуша музика готово онлайн, така че просто ако някой каже, ако е това .bg, я да чуя, да има тази възможност. Всичките ни албуми до сега могат да се слушат свободно в интернет, т.е. напълно отворено. Надявам се, че и новия албум скоро ще бъде също съвсем достъпен. Но наистина това е. Най-вече използваме съвременни средства. В този смисъл нямаме някакъв собствен продуцент, менеджер, изобщо някаква структурирана форма, по която комерциално и с така, средствата на таргетираната реклама да достигаме до някакви аудитории. Макар че мисля, че интуитивно и тук напипваме начина да стигаме до тези аудитории. Учим се в движение. Аз предлагам да чуем не втората сега, а третата песен «Салът». Музика и текст Пламен Сивов. Да? Добре. Тя, тази песен, може би ще се стори не случайно позната на слушателите. Тя е звучала в твоето предаване. Да, само че в кой албум? Ами през септември представихме албума «Ниско летиш», който беше... На 6 проект, септември беше, да. Мой проект с брат ми Калин, където тази песен също е включена, само че в друг аранжимент, с по-така тежко, твърдо звучение, да го кажем. Тук е в стил .bg. Има и цигулка вътре? Има и цигулка. Кой и то свири? Не една. Много, да. Цигулки. Много цигулки, то истински. Свири една млада цигуларка, талантлива, Цветина Панайотова, която последните месеци, може да се каже, че почти винаги свири с нас на концерти и участва съответно и много активно в записите на албума «Август». За което и благодарим. Опря до брега, но как ще затъне в безпаметен пясък, в безпаметен пясък. Как ще разплиска солените пръски на тъгата неясна. Път да починат, ще полегнат на пясъка дънери. Ще разсъхва през морските спомени. Водорасли ще въздишат по дъното.
ще увисне горчивата пара, за лекуване време ще бъде, за прощаване час ще удари. От окото си синьо-зеленото, песъчинката ще отплиска, вик назаем ще грабна от чайките и ще кукна към кея да диша. Обря до брега, няма начин за наше добро е, но се стичат сълзи от очите на рибите и неистово плачат прибои. Залът обря до брега, капки мокрят просторите и зелени илюзии рупат в тъмните зеници на прозореца. Бягай, ангелче, няма надежда тук да блесне косата ти златна, само жълти капчуци се стичат и попиват без следа в земята. От окото си синьо-зеленото, песъчинката ще отплиска, вик назаем ще грабна от чайките и ще кукна към кея да диша. Време е, новият албум на Точка БГ представяме. Вие, между другото, вече бяхте ли в Артефир? Не. А къде бяхте? Ти си премиерата. За първи път звучат песните в ефир. Колко хубаво. И тази сала, между другото, така, държа да го кажа, на мен ми е любимата от... Смятам, че това е най-завършената песен в този албум. Да. Най-завършената. Защо на другите какво има още да се? Ми не знам, тази ми звучи на мен най-компактно. Всеки си има някакви предпочитания. Да. Аз пък си мислех, че точно на Красимир Първанов Петък е обична песен, защото преди доста време Краси, не знам какво се заговорихме в интернет, във Фейсбук, и Краси каза, можеш ли да пазиш тайна? Казвам, разбира се, че не. Той казва, добре тогава. И нещо ми говореше за една песен Петък, но не си спомням дали ми я прати тогава или не да я чуя. Аз се гордея с песента Петък, обаче, пак казвам, любимата ми от този албум е Салът, защото тя ми звучи най-завършено, най-добре премислена, направена. Имам нещо друго да питам. В ето тази информация, един от листите, не знам сега къде е, пишеше Зорница Попова, вокали. Пламен Сивов, китара и вокали. Тодор Янкулов, вокали. Красимир Първанов, вокали и китара. Защо липсва китарата при Тодор? Не ми дават да свиря. Ма защо така? Как може? Аз ви знам с три китари и едно момиче. На концерти ми дават. Така ли? Да. На концерти обаче ми дават. Защо, Тодоре? Ами виж, то свиренето не е просто работа. Да. В крайна сметка, когато човек е... Ами пеенето не е просто работа. Но така иначе в този албум, аз не свиря на китара в този албум. Не знам, аз не ми липсва, защото пък те толкова добре са изсвирили китарите, че все съм свирил и аз. Вие сега, като отидете на 22 април
за представянето в София Лайф Клуб, нали? Да. От 20 часа премиера на албума Август. Китари ще носите ли? Три, поне. Минимум, най-вероятно ще бъдат шест. А тук защо дойдохте като на гости? Защото си имаме диск. Защото е по-лесно. Тук няма как да прозвучи това, което бихме искали да представим на слушателите в пълен обем. А като питаш за китари в София Лайф, аз ще занеса поне две. Така че ще има поне 4 китари на сцената. Въпросът е Тодор дали ще вземе. Тодор ще си вземе китарата, естествено. Защо Краси две китари? Всички знаем, че Красимир Първанов има колко китари и то все много. Китара от сой. Много, много. Няма да ги взема всичките, защото няма как. Те хората, като носят много китари по концерти, има кой да им се грижи за тях. Не си ги мъкнат сами. Аз ще занеса две, защото на едната ще свиря с перцето песните, в които по-скоро дрънкам по-силно, така да го кажем съвсем простичко, а с другата ще свиря с пръсти. Така ми е идеята. В този албум от общо 15 песни виждам няколко, които са по текстове на чуждите. На чужди хора. Да. И една, мисля, че беше музика на чужд човек. Две ли са? Да, това е първият албум, в който си... Ангел Димитров видях. Ангел Димитров. Да. Кой беше другия? Детелин Духнев написан да. Спомен. Да, Ангел Димитров е композитор на песента «Капки любов», а външните текстове на песента «Борисова градина» по текст е на Николай Милчев. «Любовта ще се върне» е по текст на Лиана Александрова. И песента «Седем» е по текст на Калин Донков. Как тези външни, чужди хора, разбира се, те не са такива, вие ги препознавате като свои техните текстове и обратното, защото без тяхното съгласие и благословие не би се случило. Да, навиха се. И трите песни, за които говорим, са в крайна сметка, особено текстовете. Краси пише, Краси много се влияе от словото, по принцип, от стиха. И той, както харесва неща, по които пише по текстове на Пламен, така е бил повлиян и от... От доста хора. От тези автори. А песните, това, текстовете са прекрасни и на трите песни. Ние сега до новините в един се разбрахме да слушаме «Борисова градина» по музика на Красимир Първанов и текста Николай Милчев, поета, и «Капки любов», музика Ангел Димитров и по текст на Тодор Янкулов. Всяка песен има ли си някаква специална история? Естествено. Да. И, например, за тези двете, какви са историите? Еми, «Капки любов» той може да каже. Тодор? Да. Ами, аз много ми е трудно да говоря за, точно за история. При мен нещата са малко по... усещания са ми нещата. Значи, след като съм написал тая песен, този текст съм го написал, значи е трябвало да го напиша. Имал съм нужда да го напиша точно в този момент и да кажа нещо с него. Но първо дойде музиката, нали? Първо имаше музика. Да, също с музиката ми беше подадена от Ангел Димитров и той каза, виж каква музика съм написал. Аз като чух музиката, ми даде този текст. Капки в снега, стъпки в бяла одежда, сълзите в съня свети ще изглеждат, и така ще го чуем. А за Борисова градина кой ще каже? Борисовата градина има такава история, че Слави Георгиев, Бог да го прости, и Гриша Трифонов водиха едно предаване «Часът на думите». По Христо Ботев, да. Ми казаха, че трябва да направя една песен за следващия ден по текст на Николай Мелчев. Дадоха ми текст. Прибрах се вкъщи, намерих един друг текст. Намерих текста на Борисовата градина. Гледах я през прозореца на кухнята си и направих парчето, на другия ден го изсвирих в Националното радио. Такава му е историята. После се промени, разбира се. .bg, новият албум «Август» и една предстояща на 22 април от 20 часа в София Лайф Клуб премиера с участието на трима виждам музиканти. Цигулка Цветина Панайотова, Борис Таслев на контрабас и Венко Поромански ударни. Ние сега ще слушаме «Борисовата градина» и след това «Капки любов». Thank you.
белия парк с безработни дървета преминава и диша безработно поета. Хвърля няколко семки в шадравана на рибите и в окото му водно си удавям оливите. Вижда паметник бронзов, слага книга със стихчета, да семкаря, да не търси за семките листчета. После ляга на пейката, гледа горе в листата, безработните птици спят с глава под крилата. Безработните птици спят с глава под крилата. Сваля своята дреха през ръкава на днича и усеща ръката си безработна и птича. Съчинява на ум нещо много последно, нещо много единствено, беззащитна и бедна. И потъва, потъва като бебе в раница, по средата на парка, по средата на страница. Само карва над вечер от небето предчувства, че ще пее след време на поета до бюста, че ще пее след време. Безработни дървета преминава и диша безработно поета. Постарения парк с безработни дървета преминава и диша безработно поета. Бяла одежда, сълзите в съня, светещи изглеждат. Сън ли е това? Или е забравен спомен? Даже и на сън чакам пролетта. Не вярвам мечтите, сълзите ми са пясък, душата уплашена търси любов. Ръцете протегнати в жест, като крясък изтичат през пръстите капки любов. Мина есента,
за надежда пътя извървях, пътя към дома. Капки в снега, стъпки в одежда бяла, даже на сън чакам пролетта. Не вярвам в мечтите, сълзите ми са пясък, душата уплашена търси любов. Ръцете протегнати в жест, като крясък изтичат през пръстите капки любов. Не вярвам в мечтите, сълзите ми са пясък, душата уплашена търси любов. Ръцете протегнати в жест, като крясък изтичат през пръстите капки любов. Минало време,
Какво е щастие без свобода? Какво е мисъл родена без време? И истина без светлина? Какво е мисъл родена без време? И истина без светлина? Любовта, живата, боса танцува по снега, милата. Боса танцува по снега, милата, боса танцува по снега, живата. Предаването е Нощен хоризонт. Гостуват ни Зорница Попова, Пламен Сивов, Красимир Първанов и Тодор Янкулов от Точка БГ. Тази песен, която слушахме, е Пролетта полудя, нали? Да. Музика и текст Тодор Янкулов. Него да го питаме, няма да ни разкаже история чак, но да питаме Зорница. Пролетта полудя е една от най-старите му песни. По-стара от Рилапее. Не, чак толкова стара не. Не толкова стара. Напротив, една от по-новите песни, но написах я, аз работя с деца и се опитвам по някакъв начин да им кажа някои неща. Оказва се, че песните са... Децата в театрално студио Теди. Да. И не само. И от Тълъсъмче. И в Тълъсъмче, да. Да. И просто за един спектакъл тръгнах да пиша тая песен. И това е историята. Много беше мило преди няколко седмици за празника на Попов от Първа пролет. В една детска градина, ясла дори, Ринтинтин, решиха да подготвят точно тази песен. Малките фъстъчета между 3 и 5. Да, има и малко по-големи. Най-големите са май на 7. И много мило, наистина. Не знам какво са разбрали от текста. Но пък с огромно удоволствие пях. Краси, както чудено гледа, какво прави любима малка котка? А, царува. Вече не е малка. Любима много малка котка е една сива. Каква е породата? Британска някаква ли? Британска късокосмаста. Любима малка котка. А с китарите как се разбират? Тя не им обръща много няма внимание. Отношение. Но когато... реши, почва да се катери по куфарите, че и по китарите стъпва, но мене това не ме дразни. Това е, смисъл, това е единственото създание, на което позволявам да прави каквото си поиска. Но тя е добронамерена. Добронамерена. А пък в началото на предаването Пламен, като заговори, си спомних, преди време във Фейсбук се появи, понеже тук чета Пламен Сивов, който е роден в Сливен и обича всичко свързано с родния си град от диалекта през планината до вятъра. Та от един сливенски магазин ли беше? Извинявайте, парфюмчета колко струват? Самсунгчета. Така ли беше? Колко струват? Самсунгчета по колко са? Това е фразата, която ми се е запомнила, но това си е част от мен всъщност. Аз не бих, може би, използвал точно в този си вид, но... носим си ги тия родни краища. Тодор е от Казанлък, долу горе същия регион. Да. Тя е от Северна България, Красите от Северна България, родом. Така че сме два населени. Не, родом съм от София, но там съм живял. Там е израснал и формиран, може да се каже. Да. Но така, от Северна и Южна България това се е получило. Какво мислите за това в последните дни, така от различни краища на страната, като сме се събрали за кърменето на обществени места? Аз го поощрявам. Умиляваща картина и трябва да се поощрява също така. Със сигурност има хора, които виждат нещо еротично и провокативно в тия неща, но когато става въпрос за кърмене... Аз бих кърмел на обществено място. Да, аз не виждам еротика в тая работа. Трябва да си леко, така според мен е леко да не си много съвсем с стабилна психика, за да можеш да видиш такива елементи, които да те скандализират. Така че, мисля, че това в почти всички общества е абсолютно социално приемливо. Да не говорим за примитивните общества, и в най-развитите общества това си е най-нормалното нещо. Залез и утро. Това ли решихме да слушаме? Да. По какво Залез. Си приличат тези две песни?
че са лирични, нежни и може би това са едни от песните в нашия репертуар, които са най-искрени в тази имат посок. Някаква обща атмосфера. Това са да. Се така, може да се каже, любовни песни. В един блок са, в един стил са с определен начин на свирене на китара, който така малко е позабравен вече. Една баладичност, която много трудно може да се имитира. Значи, това да пишеш балада не е просто, нали, да разказваш за, нали, луна, звезди, море, момче, момиче на брега и всички тия неща. Трябва наистина да разкажеш история, която да е някакси убедителна и музикално, и текстово, и мисля, че ти и двете песни някакси го постигат. Има още нещо общо между двете песни. И за Алис и Утро са по текст на Пламен Силов и по музика на Краси Първанов. Как решавате, как се казва, основния вокал, солото? Не, то така ли правилно? Пробвате, опитвате? С известна конкуренция, с съревнования, с спорове, с опитване да се надмогне. И подкупи. Да се... С различни, да, с връзки и така. Да, с връзки, помежда си. Какво беше онова три топчета, дето двама си разменят топчета и така правят търговия? Да, и един я казва, о, ти вкарваш трети човек, ние тук търговия правим с топчетата, ти трети човек. Ами, добре, Залез и Утро да слушаме, да? Се ражда планета,
сякаш се връщам от нещото, за да остана в ръцете ти. Толкова кратко пътуване, а ходилата ми в рани, сигурни изгреви носи. Хоризонта на твоето рано утре ще слезе спасение. В нашите болки притиснати и между тях ще намеря нещо, което да искам. Искам да станем себе си, прости са правилата. Аз ще ти бъда жаждата и ще ми бъдеш водата. Искам да дозенуваме някое лятно вълшебство, някое стара измислица. Твоите хребети тръгвам полека по склона, в сумръка свети лицето ти като попътна икона. Искам да станем себе си, прости са правилата. Аз ще ти бъда жаждата и ще ми бъдеш водата. Толкова дълго мълчание, сякаш се ражда планета. Сякаш се връщам от нищото, за да остана в ръцете ти. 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 Новият албум на Точка БГ се нарича Август. Песните, които звучат от началото на предаването, са от него. Нито един от вас не е професионален музикант. Нито един от нас не е учил музика. Да. Ние сме самоуки. Даже знам, Краси веднъж е разказвал, нали си записваш нотите някак особено? Няма ноти. Има долу си. Няма ноти. Ами? Както казваше на Роберт на баща му, където има ноти, няма банкноти. Значи ние имаме уменията да напишем едни думички, текста, и отгоре да си напишеме с латинските букви означенията за акордите на китара, което е доста примитивен начин на запис на хармонията. Но мелодията я помним. Ние не я записваме, защото не сме учили това, или сме го учили, но съвсем бегло в часовете по пеене, а пеене се учеше до 8 клас, доколкото помня. Какво може да научи на дете в 8 клас, освен ако баща му, майка му не са професионални музиканти и го натискат там с пръчката да свири? Сигурно ни се е свирило и в тази възраст, но не сме имали условията да го правиме.
Но пък с съвременните технологии, когато ти хрумне някаква мелодична линия, дори да не знаеш нотите, с най-обикновено записващо устройство или протерски диктофон или нещо по... Има и естествено специално за музиканти такива. Бързо може да се запишеш и музикалната линия, и акордите към нея, после да си я чуваш, да си я промениш. И не само, може да го пуснеш в програма, тя ще напише нотите. Да, можеш и да си го нотираш, ако ти трябват ноти, да ги пратиш на някой или нещо. Но наистина ние така действаме спонтанно, което не е нетипично, между другото. Не е всички музиканти, дори завършили ти музикални образования, ползват ноти, за да седнат да се запишат. Надали Джон Ленън или Пол Маккартни, като са били млади, са пишели ноти, докато са дрънкали на китара и са си измислили песните на Битлз. Сравнително. Много се съмнявам. По-скоро са ги свирили и са ги пеели. Това е начинът да правиш песен с една китара. Сядаш и започваш да опитваш. Идват ти някакви идеи и ти ги материализираш, свирейки и пейки. Това е положението. Ако седнеш да почнеш да пишеш, май няма стане. Освен това, за да може да въздейства една песен според мен, аз не знам как при колегите, не сме си говорили кой как пише музика или текстове, но при мен специално нещата се изливат веднага. Тоест, така го чувствам, така си звучи. Даже има една песен от този албум, която се казва Колелото, която краси до ден днешен, не може да я изфири без да има пищов да гледа акордите. Казва, няма никаква логика в тази песен. Така ли? Вярно. Да. Затова сте сложили на опашката 15-та. Еми не, тя си е точно за опашката. Тя си е завършваща. Завършваща и всъщност веднага след това трябва да се пусне първата, за да се продължи нататък. Не мога да я запомня, трябва да я гледам написана. Не мога. Красимир Първанов, който по професия е лекар и е представител на, да не казвам коя, но много голяма хомеопатична не организация, каква е думата? Компания. Точно така, да. Зорница и Тодор, и двамата са актьори, нали? Да. Да, Пламен, който е юрист, но какво стана с писания Свет? Излиза в електронен формат. Това добре ли? Вид. Повече хора, до повече хора стига, отколкото преди, със сигурност. Малко ми е мъчно за книжното тяло, но когато човек тегли хесапа, както се казва, и прецени, че нали, ако идеята ти е да стигнеш до повече хора, нали, тя е водеща, тогава някак си съвсем естествено минаваш в този вариант. Така че продължавам да се занимавам, да, и с писанието, и с други проекти, които са свързани с интернет медии, и с... даже скоро правихме филм в организацията, в която работя. Така че с такива неща се занимавам се. Напоследък творчески, преводачески, редакторски. Добре, да, ами тогава музиката какво е? Хоби? Някаква занимание. Необходимост да... Необходимост е музиката и как за нас, така отделяте време, пък ето това нещо е ясно, че вие казахте свободно ще се разпространява в интернет. Ами аз не си... Да, всеки каза нещо за това как пишем. Аз мога да кажа за себе си, че не мога да отделя правенето на музика от всичко останало, което правя, някакси интегрално при мене. Интересно е, че може би най-хубавите си неща съм написал, докато съм чакал на червени светофари в някакви задръствания. Тоест, не съм вида писател или да знам поет или каквото и там, някакъв творец, не знам как да се преживея, който, нали, се усамотява, нали, вглъбява се на някакво бюро с паче перо или там каквото се ползва. Пиша, между другото, когато ми хрумне нещо, той е някакъв вид сърбеж, който просто ако не го разчешеш, така те дразни, то трябва нещо да излезе. За мен творчеството не е някакво такова възвишено състояние, в което просто изпадаш периодично по силата на някакви медитации или наитие си висше, дали, както се казва, а е точно някакъв вид дразнене, вътрешно дразнене, което трябва да бъде по някакъв начин освободено от това напрежение. На почти физиологично ниво понякога човек го усеща. И просто се появява някаква малка конструкция, някаква малка мисъл, която започва да те чопли, която иска да се развие, която иска да се превърне в някакъв стих, то пък да се превърне в цялостно стихотворение. Това пък стихотворение почва да звучи някаква музика около него. И никога не съм се насилвал да направя сега, примерно ще седне и ще работя по това стихотворение, докато не стане, няма да го оставя, нали, после да го направя на песен.
Когато имам желание, хващам китарата. Когато нямам желание, не я хващам. По същия начин и с писането. И в крайна сметка пък са се появили, аз броих си ги скоро някъде към 60-70 песни съм написал през последните, може би, 20 на години, което не знам дали е много или е малко, но аз си ги харесвам всичките и си ги обичам, защото по някакъв начин ме изразяват за този конкретен период, който са писани. И по този начин мисля, че работим и в групата. Не сме група, която трябва да направи нещо на всяка цена, която трябва да продаде албум на всяка цена или да привлече определена аудитория на всяка цена. Правим го изцяло за собствено удоволствие и споделяме това удоволствие с хора, които по някакво стечение на обстоятелствата имат същата мозъчна нагласа като нас и обичат да слушат такава музика. И не случайно, аз, примерно, този албум Август си го слушам в колата с удоволствие. Тоест, правим музика, която ние самите обичаме да слушаме, което е, мисля, че е рядко. Аз често слушам, заслушвам се в интервюта с музиканти, особено български музиканти, хора, които пишат музика, и много често те ги питат, а вие точно, всъщност, вие лично каква музика обичате да слушате? И те обикновено казват нещо много различно от това, което правят, което винаги много ме изненадвало. Сега да не давам примери, но включително някои така, айде да кажем, чалга звезди са казвали, че много обичат да слушат джаз, изобщо хубава музика, което мене винаги ме събаря, нали, как може, нали, да пееш такова нещо, пък да обичаш да слушаш другото. Значи ти вътрешно си раздвоен, ти вътрешно си някакси шизофренично настроен или устроен. А при нас е точно това, което ни е на сърцето, това, което ние обичаме да слушаме, това и правим. Ти какви малко диагноза поставя? Едното е, при тях едното е работа, едното е професия, другото е любимо. И това предполага някаква вътрешна раздвоеност, и която да винаги пък, е... По това повод, дето викаш ти, оказва се, че пък ние, ти като имаш 70, и аз имам 70, да. И Краси има 70, те станаха много. Да. А пък уж не се занимаваме с това. Значи, да. Така като ви слушам добре, че аз нямам нито една. Ще ми се избиме. Как успявате да не се сбиете? А, не. Това е хубаво. Благодарим ти за този въпрос. Карате ли се? Да, разбира се. Това са камъни. Всеки един от нас е изграден като творец, като личност. Години наред се е формирал. Има своята нагласа, своето усещане. Просто работата заедно ни кара да осмисляме някои, да преосмисляме дори някои свои твърди, така крайни... И да се преодоляваме един друг. Да, оценки, защото колко аз за себе си мога да кажа, за колко неща съм си мислял едно преди 4 години и сега с течение на времето си давам сметка за колко неща други мисля. Той срешил се кругозора ми по-скоро. Благодаря. Когато работиш с други хора, имаш две алтернативи. Или да престанеш да работиш с тия хора и да свириш сам, нали, с една китара, да застанеш и да поемеш всички пасиви от едно такова заставане, или да се научиш да се преодоляваш. Просто среден път няма. Във всяко една област, не само в музиката. Спомен и посрещане. Две песни сега ще звучат една след друга от албума Август, Акварел, сега Август. Така? Кой ще каже нещо за песните? Мога да кажа за Спомен. Мелодията, или поне част от нея, е на един мой приятел, от когото съм се учил да свиря на китара някога, казва се Детелин Духнев. Всъщност, ако трябва да бъдем откровени за слушателите на предаването, мелодията на тази песен, музиката на тази песен е на Детелин Духнев и на Пламен Силов. А текстът е на Пламен. Някога тази песен звучеше по друг начин и се казваше Пловдив, или аз не знам как се казваше. Имаше друг, също много красив текст, но Пламен направи този текст, написа този текст по един конкретен повод за негов приятел, който е починал, а той дори не е и разбрал, че човек е умрял, и в последствие е написал това стихотворение. Имах разговор с Детелин Духнев за авторските права на парчето, разбрахме се, и той влезе в албума. Песента е прекрасна, пее Тодор, цигулката е Свири Цветина, и общо взето, според мен, това е съвършена песен. Спомен, а посрещане? Посрещане е по текст на Пламен, по музика на Краси.
Тази песен има интересна така съдба. Първо стихотворението беше се родило от Пламен, след това Краси направи една песен. И тя не остана. Не, Зорница каза, тази песен не ми харесва и аз направих друга песен, на предната забравих. В смисъл, тя се замина някъде. Наскоро се сетих за това, да, даже Краси ми припомни и аз го помолих да изпее тази първа песен. Не, аз нищо не помня. Не харесва. Обаче той я беше забравил или не иска да... Не, забравила съм, тя е заминала някъде. Беше там, откъдето е дошла. Много... Те песните идват от някъде, или остават, или се отиват отново. Аз и слушам, да. Мога само да кажа, че там е любимият текст на Пламен, защото там се говори... За посрещане ли? За котките с тръбници. Да, Пламен има особено отношение към този стръбници, вид. Да. Пламен много обича да... да не обича котки. Ами не, че не ги обича, но... Той ги възприема като едни по-стръмни същества. Няма такова нещо. Ние вкъщи имаме три. Сигурно е така. Да. Живи и здрави. Аз съм така кучешки човек. Нека си да обичам кучета. Ние и куче имаме вкъщи. Спокойно, ще се разбираме. Спомен и посрещане. Може пак да закъснея, както закъсняха всички. Ще развържа днес вината, като куче да потича. Последите ти дълбоки, хоризонта да подуши. Щом остане без посока, в снега да се заслуша. В снега да се заслуша. Явно вярвали сме в жътва, щом посяхме те унило. Щом поливахме земята с някакви сълзи и вино. И в някой стар следобед през небето ще си кимнем. После ще си тръгна бързо, за да търся твоето име. И до портата на двора, през завесата от зима, ще си спомня как наяве някога от тук си минал. Някога от тук си минал. Обещай, че щом пристигнеш, ще погледнеш от високо. Обещай, че вече няма да умираш на посоки. Трябваше ми този спомен, нещо малко да узная. Прости на всички зими, в рая няма януари. В рая няма януари. И след толкова партини вече няма да смени. Този сняг е като тебе, всичко сиво ще покрие. Всичко сиво ще покрие.
на октава тишина. Един напилски мек след обед. Тук чувам първите пчели за лятото да си говорят. В часа, когато се рои, и диша тежко светлината, и още зимата боли повръхчетата на тревата. Пролай куче, падне цвят, от неспокойните дръвчета. А старото гнездо в тях събира слънчеви монети, с които да си купи пак перца и пух от нови птици и песни и притулен страх в нощта от котките стръвници. И нов живот да затупти в спамените му обятия. Сърце е старото гнездо, то днес усеща своето ято. Една октава тишина нататък пролет и безмълвие. А ятото като човек през облаците се препъва. Една октава тишина. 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 На нощен хоризонт с новия си албум Точка БГ гостуват. Албума се казва Август. Зорница Попова, Пламен Сивов, Тодор Янкулов и Красимир Първанов. Представенето ще се състои в София на 22 април. А след това знаете ли къде? Или още? Чакаме покани. Рано е да се каже. Работим по въпроса. Рано е да се каже. Работим по въпроса. Който иска да ни следи, да ни потърси във Фейсбук. Там обявяваме всички концерти, предстоящи и прояви. Кое ви радва по такива концерти? Освен, очевидно, там са дошли не случайни хора. Те са ви избрали. Но кое е най-вълнуващото? Всеки един концерт различават ли се? Да, вълнението едно и също ли е? Как после стихват? Как се оталожва това вълнение? Какви спомени остават? И има ли нещо, което да ви натъжава? Ти ми много въпроси зададе. Да. То е някакво емоционално изливане, което след концерт винаги си изтощен. Особено нали, ние обикновено гледаме да свирим повече, не толкова да приказваме. Знам, че някои групи, някои хора примерно изпеят 5-10 песни и па спрат. Докато ние обикновено свирим по 20 песни и повече на всеки концерт. Обикновено и без почивка. Което емоционално е доста натоварващо, защото всъщност нашите песни са такива, че трябва да ги преживееш, иначе просто не се получава, ако ги изпееш просто така технично или играйки по някакъв начин, това веднага се усеща и хората идват на нашите концерти не за да слушат така съвършено пеене и съвършено свирене, а точно заради тази атмосфера.
И в края на концертите, естествено, има някакъв вид емоционална умора, която е доста трудно пък да преглътнем това, че не можем да обърнем достатъчно внимание на хората, които искат да се общуват с нас след концерта. Но пък докато го правим, докато го пеем, докато представяме тези песни, наистина емоционалният градус е много висок. Всеки, който идва на наш концерт, знае. Това е една особена тишина, която настава в залата, а пък обикновено това са клубове, където се яде и се пие и изобщо идеята е, че по съвсем друг начин протичат едни концерти и хората обикновено там отиват да се забавляват. Значи няма никакъв проблем, че някакви хора могат да си говорят, да пият, да се чуват звънтени на чаши, но на наши концерти това кой знае защо не се получава. На наши концерти, т.е. хората не се забавляват. Няма забава никаква. Докато свираме и пееме на сервиторите, нищо не им се сервира. Да. А освен това, нашата музика не е забавна, защото на нас самите не ни е забавно и ние не забавляваме нашата публика. Те едва за да слуша сериозни неща, които ние им поднасяме до толкова, доколкото можем добре. Но зададе въпроса, кое е най-приятно на концертите, и аз се замислих. Докато говореше Пламен, не знам кое е по-приятно. Много е приятно, когато виждаме, че има хора, които пеят с нас. Много е приятно, когато виждаме как реагират хората, когато представим песента, която предстои. Нали, тя е очаквана, тя се знае, има реакции на глас. Идват все повече нови хора и все по-млади хора. Така щях да продължа. Много е приятно, че идват много възрастни и много млади хора. Идват много възрастни хора и идват и деца. Да. И деца. Да. Да, деца. Винаги има деца. А нещо, което да натъжава? Ами, специално децата, с които съм общувал, защото някои от тях ги познавам. Нали, както казваме, чепух, колкото повече, толкова повече. И колкото повече слушат такъв тип песни, толкова повече им харесва. Просто те няма къде да ги чуят на друго място. Но това е добре, това не е никак тъжно. Това обратното. Е много положително. Да. Ими не можем да се сетим за нещо натъжаващо сега. Какво да направим? Да. Не, има едно, но не знам дали е момента да го... Какво? Малко е тъжно, че нашата музика се оказва извън формата на повечето радиа. И когато предлагаме всеки един албум, ги предлагаме и пращаме на музикални директори в различни радиа, казват прекрасно, наистина толкова хубава музика правите, жалко, че извън формата на нашата медия. Аз да ви питам, какъв е формата? MP3, Wave, какъв точно формат? Не. Комерциален. То не е тъжно, ами просто е факт, че ние като група и музиката, която правим, която записваме, а и която свирим на концерти, няма аналог в момента в българската поп-музика, защото ние правиме вид поп-музика. Никой не се позволява да свири на акустични китари и да пее така наживо. Всеки иска нещо да му свири отзад компютърче, дискче, някакви такива работи. Ние гледаме да се изсвириме, да се изпееме всичко. И то акустично, с акустични китари. Обложката на албума? Обложката е една стълбичка, която е от една играчка снимана. Не знам дали си личи, но е от някакъв вид така декорация, която аз бях снел и после имаме един приятел, който е дизайнер, Дел Чурашков, който в момента работи и той вече го е завършил върху дизайна на албума. Те първа съвсем скоро ще излезе от печат. Това, което слушаме, ще бъде в един черно-бял, според мен е доста хубав, красив. И много е приятно, че всички хора, които работят по албума, освен нас, не име севте, защото и Дел Чурашков направи дизайна и на акварел. Отново Владимир Бочев се занимава с смесването и мастерирането и в неговото студио записвахме. Много хубаво, че продължаваме. Но понеже стана дума за тъжни и хубави неща, пред няколко дни във Фейсбук съвсем неочаквано започна да ми пише едно момче, сега няма да му казвам името, на едно от така съвсем младото поколение звезди от така форматите музикалните. Но аз не знаех тази работа, защото аз тия работи не ги гледам. Но после разгледах му там страницата и така. Той си беше споделил една песен на стената и отдолу, естествено, той има, не знам, 60 000 последователи във Фейсбук, нали, от той тип хора.
И там неговата генерация, неговите последователи, нали, по характерния за тинейджерите начин, а, страхотно, респект, настрахвация, не знам какво, нали, такъв супер, тип, яко, да, яко и друго такива. На куче се казва, на куче. Да, е такива неща. Жаргон. И си викам, ето, значи пък, всъщност, може па не всичко да е загубено, ако поезия, която се ражда в главите на хора от нашето поколение, 45 почти 50 годишните, и музиката, която ние правим и която е формирана пак от едно поколение пък преди нас, музиканти, по някакъв начин говори нещо и на тия деца. Значи все пак има някаква връзка. Не всичко е разкъсано, не всичко е разпаднато, не е чак такава дълбока ямата и пропаста между нашите вкусови и техните вкусови. Те също биха могли да, аре, да не проронат някоя сълзама, нещо все пак да им трепне на тия деца. Пред лято и петък, едната песен тази, Пред лято по музика и текст на Пламен Сивов, Петък по музика на Красимир Първанов и текст на Пламен Сивов, една след друга да звучат, и след това ще имаме време нещо да си кажем, да си благодарим, да си вземем довиждане и да пуснем една последна песен. Така ми се струва, нали? Да. На лятото от сухата окръжност изчезват вкус и цвят и женски тембър, и сърпът на един горчив септември порязва свободата ни да лъжем. Ръкавите на старите пълта сега ни ръкопляскат в гардероба, на стаята от празната утроба, и девствена, и яно е тя. Болим от радост, смеем се от страх, очакване на края си, обаче дори този край не ще проплаче. Началото, началото така и не познах. Къде ще спрем и колко ще спасим от спомена за устни и за ласки, щом утре недоказаното щастие с последните си думи заличим. На лятото суровата окръжност ще очертае нашето безсилие. Септември само кротко и унило ще гледа как безпаметно се лъжем. Септември само кротко и унило ще гледа как безпаметно се лъже. Къде ще спрем и колко ще спасим от спомена за устни и за ласки, щом утре недоказаното щастие с последните си думи заличи. С последните си думи, с последните си думи заличи. Събирал ли си спомен
по пътека, трошица по трошица, дълъг ден. Древите са жени, денят е петък, и твоят смях е пак благословен. И всяка болка тук е от зачатие, на ден, в който сме се света. Далеч от всяка съботна разплата и близо на една молитва път, ще ти е нужна много жажда да близнеш острото на всеки връх, а после да останеш при реката, да седнеш на затопления мъх, където да играеш все на лято, но отгарвам твоето перо. Обичаното бързо натежава, прогоненото връща се само. Да те намери, ти да го потърси, а после да ви заболи. И тъжен си, когато го излъжеш, то сме се, когато замълчи. Древите и угасващия ден, ти също би се смял, ала е пета. Заплачеш ли, смехът ти е простен, и в спомена играеш все на лято, но е откарван твоето перо. Обичаното бързо натежава, прогоненото връща се само, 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 връща се само. .bg гостуват на Нощен хоризонт. Новия им албум се казва Август и ще бъде представен в София Лайф Клуб на 22 април от 20 часа. Поканете слушателите. Заповядайте, драги слушатели. Ще бъдем в пълен състав. Тоест не само вие четиримата, да, но ще изсвирим целия албум подред на номерата с Цветина Панайотова, Венко Поромански и Борис Таслев. Ще го изфирите и ще го изпеете на живо, без на да живо. Звучи на да. Запис. Нищо няма да звучи на запис. И в всички тези тракове 15 няма, как се казва, тези електронните инструменти. Те не са изкуствени, ама са малко изкуствени. Цигулката е истинска, контрабаса си е голям. Няма семпли. Както наистина истински. И за перкусиите да не говорим. Бенко Промански е един от най-добрите ни, да не кажа най-добрият перкусионист в момента. В арт ефир разбрахте ли се при кого ще гостувате, защото виждам, че може да колегата да. В момента има едни надавания в медиите за нас. Това е хубаво. Което е много забавно. Ви поздравява се, за защото... хубавата музика. Да, благодарим. Искрено се надявам всъщност гостуванията си, гостувания, и винаги ни е приятно да гостуваме в предавания, но за нас е важно всъщност тези песни да се въртат и в самите програми на медиите. И не за наша чест и слава, а за да достигнат до повече хора. Защото всички индикации показват, че хората имат нужда и от такава музика, не само от забавляваща ги. Какво важно остана неказано? Да благодарим на теб, Кармен. Благодарим. Аз благодаря, че дойдохте, и ето сега първо при нас. Да. И ние да изпреварим другите. Така се получи. Аз искам да
пожелая на слушателите на това предаване да се огледат и да видят доброто в хората около себе си. Хайде и другите с по едно пожелание, така да завършим. Ами, той краси изчерпа темата. Обичайте се и ако не се обичате, ако не обичате себе си, няма как да обичате другите. Слушайте хубава музика. И винаги може да я намерите. И светли празници. Да, благодаря ви. Искам да си спомня или искам да забравя, искам да побързам или искам да се бавя ден след ден. Опитвам да открия колелото, но главата ми оттекла само то. Трябва да спечеля или трябва да загубя, трябва да съдувам или да се пробудя цял живот. Се мъча да открия колелото, но главата ми е пълна само с ото. Но главата ми е пълна само с ото. Ото живот, защо си ми живот? Мечта, дали си жена, на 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 любов, какво ли си любов? Съдба, нали си игра, на-на-на-на-на-на-на-на. Трябва да си спомня и не искам да забравя, искам да побързам и не трябва да се бавя ден след ден. Се уча как да карам колелото, но в главата ми отекла само то. Трябва да спечеля и не вярвам да загубя, искам да бодувам, за да спра да се сънувам цял живот. Се мъча да подкарам колелото, пък дори да започвам вечно зото. Ото пък дори да започвам вечно зото. Ото живот, защо си ми живот? Мечта, дали си жена, на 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 любов, какво ли си любов? Нали си игра, на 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 на. Живот, мечта, любов, съдба, какво? Нали, дали, нали, жена, мечта, любов, игра, какво? Нали, дали, нали, колело, то колело, то колело, то колело, то колело. Април, международен ден на детската книга, а тази година, 2015, се навършват 210 години от рождението на Ханс Кристиан Андерсен. В следващите минути ще слушаме следното. Леда Милева в запис от Златния ни фонд, точно преди 10 години е правен записа. Април 2005 е било. Говори за Андерсен и за неговите приказки. След това Славеят. Драматизация по едноименната Андерсенова приказка. Постановка на радиотеатъра. Участват Николай Бинев, Лора Керанова, Славка Славова, Лео Комфорти, Илия Добрев и Иван Тонев. Дата на записа 12 май 1900 1962. Светът е низ от чудеса, но ние сме така привикнали с него, че ги наричаме обикновени явления, казва в една от своите приказки Андерсен. И безспорно е прав, ако има предвид голямата част от нас, обикновените хора. Но както свидетелства неговото безценно наследство, самият Ханс Кристиан е сред щастливите изключения. Неговите приказки са в голяма степен плод именно на умението му да открива необикновеното,
в делничното и познатото. За него дребни наглед житейски факти или наблюдения неведнъж се превръщат в искра, която възпламенява въображението му и той не повежда към двореца на китайския император или към сините дълбини, където живеят морският цар и малките русалки. А и не винаги е нужно да отиваме тъй далеч, за да попаднем в неговия приказен свят. Достатъчно е да се озовем в детската стая, когато момченцето отваря получената за рождения си ден кутия с войничета, за да се запознаем с храбрия уловен войник и изрязаната от хартия балеринка, която пленява сърцето му. Или пък да попаднем в такова затънтено място като Пущинака, където е гнездото на младата патица и където ще се извърши великото чудо. Едно грозно патенце ще се превърне в красив лебед. Историята на грозното патенце е един от най-често цитираните примери за автобиографичната основа на много от приказките на великия датски разказвач. Нали въпреки повече от скромния му социален произход и годините на ранната му младост, прекарани в бедност и унижение, той доживява да стане желан гост на крале и херцози, да се запознае лично с най-великите писатели на своето време и, което е още по-важно, да завладее света със своите приказки. Автобиографични елементи има и в редица други творби на Андерсен. Изтъква се, например, че в Градинарите неговия господар, Градинарите самия автор, а зад образите на господаря и съпругата му се крият датските литературни критици, посрещнали първите му творчески стъпки с открита неприязан. Но не е трудно да се досетим, че в много от другите му положителни герои, като храбрия уловен войник или детето, което се провиква, че царят е гол, прозира личността на автора, неговите мисли и чувства, неговите възгледи за света и обществото, за благородството и любовта, за лицемерието и лъжата. Аз съм като водата. Всичко ме вълнува. Всичко се отразява в мене, казва при друг случай Андерсен. Неговата съпричастност към човешкото страдание, дълбокият му хуманизъм и социална чувствителност създават незабравими образи, като този на малката кибритопродавачка. Но Ханс Кристиан Андерсен има през целия си живот и друг спътник, който вдъхновява много от най-хубавите му приказки. Това е чувството за самота, несбъднатата му мечта да срещне голямата и споделена любов. Боже, моля те, дай ми съпруга. И кръвта ми иска любов, както и сърцето ми, възкликва той в дневника си на 25 годишна възраст. Но съдбата му отредила да остане сам, никога да не свие семейно гнездо и девойките, в които се влюбва една след друга, да отдават сърцето и ръката си на по-щастливи избраници. Този, който не е красив и богат, никога не ще спечели женско сърце, разсъждава огорченият младеж. Това, което не успява да постигне сам, Андерсен щедро дарява на своите герои чиста любов и споделена обич, но и тя, както в реалния свят, не винаги завършва с мечтания щастлив край. Не си спомням кога за първи път съм се срещнала с великия майстор на приказките Андерсен. Струва ми се, че откакто съм се научила да чета, в библиотеката ми винаги е имало малки книжки с по една негова творба и красиви томове за Андерсенови приказки с илюстрации от най-добрите български илюстратори на детски книги. Приказките на Андерсен сега заемат почетно място в библиотеките на моите внуци и правнуци. Забележително е, че Андерсен стига до българските читатели още в първите години след освобождението, още в 80-те години на 19-тия век. Първият му преводач у нас е един от родоначалниците на новата българска литература, а и на нашата детска литература, Петко Рачов Славейков. Изключителна заслуга за популярността на Андерсен у нас има писателят Светослав Минков. Превел с голямо чувство за отговорност
на прекрасен български език, цели 12 тома Андерсенови приказки, излезли за пръв път между 1931 и 1939 година и издаване многократно след това. Някои от тези приказки неизменно и до днес присъстват в читанките на българските деца. Няма съмнение, че така ще бъде и занапред, че и у нас, както в целия свят, ще се правят нови преводи и нови издания, защото Андерсеновите приказки са били и ще бъдат спътници на детството. В различни жанрове е опитвал перото си Ханс Кристиан Андерсен. Автор е на романи, стихове, разкази, пътеписи и пиеси, много от които са се вписали трайно в датската романтична литература. Но именно приказките му са увенчани с ореола на безсмъртието. Славият. Приказка от Ханс Кристиан Андерсен. Тая история се случи в Китай преди много-много години. И затова именно заслужава да се чуе, докато още не е забравена. Палатът на китайски император беше най-хубавият палат в света. Той бе направен цял от най-скъп порцелан, но толкова тънък, че беше опасно дори да се докоснеш до него. В градината растяха най-чудни цветя. И към най-хубавите бяха привързани сребърни звънчета, които звъняха, за да привличат вниманието на минувачите. Градината беше толкова голяма, че и сам градинарят не знаеше де и е краят. Като вървеше нататък из нея, човек можеше да стигне до една гъста гора с високи дървета и с дълбоки езера. Гората се простираше до самото море. Големите кораби можеха да идват чак до дърветата, на едно от които между клоните си беше свил гнездо Славей. Той е Славей пееше тъй хубаво, че дори и бедният, угрижен рибар, който излизаше нощем за риба, се спираше и го слушаше. Колко хубаво пее, се казваше той. От всички краища на света пристигаха пътешественици в столицата на императора и се чудиха на града, на палата и на градината. Ала чуеха ли песента на Славия, те казваха. Ето, то е най-хубаво от всичко. И като се върнеха у дома си, пътешествениците разказваха всичко, що бяха видели. Учените пишеха книги за столицата, за палата и за градината на императора. Но не забравяха да споменат и Слави. И дори го поставяха по-горе от всичко. Книгите обикаляха света и някои от тях стигнаха до самия император. Той седеше на златния си престол, четеше, четеше и кимаше всяка минута с глава, защото му беше приятно да чете похвали за столицата, за палата и за градината си. Да, градината на императора всичко е много
умно измислено. Много умно измислено. Но славеят е най-хубав от всичко. Той е една чудна птица, която живее в гората. Как? Славеят ли? Да, аз не го познавам. Възможно ли е в моята държава и то в собствената ми градина да живее такава чудна птица, а аз да не съм слушал нито веднъж до сега за нея и да научавам всичко той от книгите? Да дойде веднага моят пръв съветник. А съветникът беше толкова важен, че ако някой по-долен от него се осмелеше да го заговори или да го запита нещо, той отговаряше сам, което всъщност нищо не значиш. Заповядайте, ваше величество. Аз съм тук. Разправят, че ние сме имали тук някаква чудна птица, наречена Славей. Дори нещо повече. Хората я смятат за най-бележитата рядкост в моята държава. Защо никой до сега не ми е казвал това? Аз дори не съм чувал за нея. До сега тя нито веднъж не се е представила в палата. Искам още тая вечер тя да дойде тук и да ми изпее нещо. Цял свят знае какво имам, само аз не зная. Аз дори не съм чувал за такава птица, но ще се помъча да я намеря. Ваше величество, аз обиколих всички стълби, зали и коридори на палата. И намерили Славея? Но никой от тия, които срещнах, не беше чувал за Славея. Не вярвайте това, което пишат в книгите, ваше величество. Всичкото е измислица. Черна магия. Но книгата, от която узнах за Славея, ми е пратена от могъщия японски император и затова в нея не може да има лъжа. Аз искам да чуя Славея. Той трябва да бъде тук още тая вечер. Аз ще му засвидетелствувам височайшото си благоволение. И ако той не дойде, тогава след вечерята всички придворни ще бъдат бити с пръчка по корема. Цинкпе, цинкпе, цинкпе! Първият съветник побягна по стълбите, по залите, по коридорите на палата. И заедно с него бягаха всички придворни, защото никой не искаше да бъде бит след вечер. От всички страни си сипеха въпроси за чудната птица, която бе позната на цял свят, само не и на придворните. Не сме поглеждали само в кухнята, ваше височество. Да влезем ли и там? Нима и в кухнята трябва да се завирам. Какво има в нея? Сега там има едно малко бедно момиченце. Доведете го при мене. Момиче, ти знаеш ли нещо за Славея? Славеят ли? О, той пее тъй хубаво. Всяка вечер аз нося остатъци от императорската трапеза на моята бедна болна майка, която живее на брега на морето. Когато се връщам назад, сядам да си почина в гората. И тогава слушам песента на Славея. И от очите ми капят сълзи, а на душата ми става тъй радостно. Сякаш моята майка ми целува. Дете, аз ще ти дам постоянна работа в кухнята и ще ти позволя да гледаш как яде императорът. Ако ни заведеш при Славея, който е поканен тая вечер в палата. Да, аз ще ви заведа още сега. Тогава да тръгваме. Чудесно! Сега и аз го чувам. Пее също като звънчетата в храма. Не, това са жаби. Още малко ще повървим
И струва ми се, скоро ще чуем Славия. Ето, той е Славият. Слушайте, слушайте. Къде е самият той? Не го забелязвам. Погледнете нагоре. Там, на най-горното клонче. Възможно ли е това? Никога не съм си го представял такъв. Каква проста външност. Наверно той си изменил цвета, след като е видял толкова благородни господа. Славейче, нашият всемилостив император желая да му попееш малко. С удоволствие! Също като стъклено звънче. Вижте само как работи това мъничко гърло. Чудно как не сме го чули по-рано. Той ще има голям успех в палата. Много уважаемо, Славейче, самият император го няма тук. Пред вас е неговият пръв съветник. Аз имам честа да ви поканя тая вечер на придворния празник. Вие ще имате случай да зарадвате негово императорско величество с вашето чудесно пеене. В гората се пее много по-добре, но аз ще дойда с вас, щом тъй желая императорът. В палата всичко бе приготвено за празник. По порцелановите стени и по пода блещукаха отраженията на хиляди златни фенерчета. Най-прекрасни цветя, украсени с звънчета, обкичваха коридорите. Отичането и отдухането на вятъра, всички звънчета звънтяха тъй силно, че не можеше да се чуе никакъв човешки глас. В средата на голямата зала, където седеше императорът, беше поставена златна пръчка за Славия. Виждаха се всички придворни. Малкото момиче от кухнята също получи позволение да стои до вратата, тъй като то беше назначено вече за истинска придворна готвачка. Всички бяха облечени в най-хубавите си дрехи и не снемаха очи от малката сива птичка, на която императорът кимна милостиво с глава. И Славият запя. Тъй хубаво, че в очите на императора блеснаха сълзи. Те закапаха по бузите му и тогава Славият запя още по-хубаво. Неговата песен проникваше сърцето. Аз съм много доволен от теб и в знак на моето височайшо благоразположение ти подарявам златния си пантоф, за да го носиш на шията си. Аз видях
сълзи в очите на императора. За мен това е най-голямата награда. Сълзите имат чудна сила. Аз съм достатъчно възнаграден. Добре. Но ти ще останеш да живееш в палата. Слушайте всички. От днес Славеят е моят прав любимец. Заповядвам да му се направи златна клетка. Два пъти през деня и веднъж през нощта ще бъде извеждан на разходка. 12 слуги да го съпровождат навсякъде и да държат по една копринена пандълчица, вързана за кръчето му. Целият град заговори за чудната птица. И ако на улицата се срещнаха двамина познати, единият веднага казваше Сла, а другия добавяше Вей, след което двамата въздъхваха и се разбираха напълно помежду си. 11 деца, които се родиха в това време, бяха кръстени с неговото име, макар че нито едно от тия деца нямаше хубав глас. Веднъж на императора донесаха голям пакет с надпис Славей. Ето още една книга за нашата чудна птица. Отворете пакета. Какво има там? Ваше Величество, тук няма никаква книга. Но вижте каква великолепна металическа птица. Повикайте капелмайстора. Да дойде капелмайсторът! Капелмайсторът при императора! Капелмайсторът при императора! Какво ще каже моят капелмайстор за тая металическа птица? Това е изкуствен славей, ваше величество. Той много прилича на истинския, само че, както виждате, целият е обсипан с брилянти, рубини и сапфири. На шийката му е привързана лентичка с надпис. Какво пише там? Славеят на японския император не струва нищо пред славия на китайския император. О, това е много учтиво, но не е вярно. Изкуственият е по-красив. А може ли да пее? Уверен съм, че може, защото виждам ключето на неговата пружинка. Великолепно! Колко е хубаво! Той пее като живия! Чудесно! Кой донесе тая птица? Аз, ваше величество. От днес те назначавам за императорски доставчик на слави. Да. А сега нека попеят заедно. А изкуственият спазва много добре такта и пее точно по моя метод. Тогава нека изкуствената птица пее сама. Той пее по-хубаво от истинския. А, разбира се. Великолепно. Прелестно. Струва ми се, че това е тъй. Но нека все пак да чуем още веднъж истинския. Де е той? Няма го. Трябва да излетя през прозореца. Що значи това? Какво неблагодарно същество.
Ваше Величество го обсипа със своите милости, а той избяга. За щастие, по-хубавата птица остана. Аз ви уверявам, Ваше Величество, че тя превъзхожда истинската не само с външността си, но и с вътрешните си качества. Защото Ваше Императорско Величество и всички вие, милостиви господа, у истинският Славей никога не можеш да знаеш от по-рано какво ще пее той. Когато у изкуствения всичко е пресметнато и точно определено, човек може да разбере неговото изкуство и да изучи пружината му. И аз мисля същото. Истинският Славей бе обявен за изгонен из границите на държавата. На изкуствения Славей пък определиха място върху една копринена възглавница до самото легло на император. Сам той стана пръв императорски певец върху нощната масичка от лявата страна. Защото императорът смяташе за най-важна оная страна, дето се намира сърцето. Капелмайсторът написа за изкуствената птица 25 книги, учени, приучени и пълни с най-мъдри китайски слова. И всички придворни разправиха, че са прочели и разбрали тия книги, защото иначе щяха да минат за глупци и да бъдат бити с пръчка по корем. Така измина цяла година. Императорът и придворните знаеха вече наизуст всяка нотка от песента на изкуствения Славей и тъкмо за това тая песен се харесваше на всички много повече от по-рано. Сега те сами можеха да я повтарят, и то им доставяше голямо удоволствие. Изминаха още 5 години и ето, голямо нещастие сполетя страната. Всички китайци обичаха много своя император, а той лежеше, както се казва, на смъртно легло. Придворните го смятаха вече за мъртъв и всеки бързаше да се поклони на новия император. Слугите тичаха да разправят новини, а слугините се събираха на разговор при чашка кафе. Ала императорът не беше още умрял. Бледен и неподвижен, той лежеше във великолепното си легло под кадифения балдахин със златни ресни. Месецът надничаше през отворения прозорец и осветяваше владетеля и изкуствения Слави. Бедният император едва дишаше. На гърдите му тежеше странна тежина. Той отвори очи и видя, че върху него седи самата смърт. Тя се беше сложила златната корона на императора, а в едната си ръка държеше неговия златен меч. Твоят ред дойде. Време е вече да те взема при себе си, в своята градина. Не искам, не искам. Бърви се, бърви се. Страхуваш ли се? Защо? Бърви се, не искам да слушам твоите думи. Не искам да слушам твоите думи. Нека ударя големия китайски барабан. Музика! Музика! Мило, златно, Славейче, моля ти се, моля ти се, попей ми сега. Аз ти подарих злато и скъпоценни камъни. Окачих ти на шията моя златен пантоф. Попей ми малко. О, навийте, навийте пружината му. Huh?
името й? Живият Славей ли е каснал на моя прозорец? Да, аз съм. Чух за твоята болест и дойдох да те утеша и ободря с песента си. Искаш ли да ти попея? Попей ми, мило птиче, попей ми. Ах, колко е хубаво, когато раззеленяват дърветата, когато никнат тревичките, когато разцъфват цветята. Целуваме слънцето, ветрецът ме гали и му давам моята песен да я разнесе над земята като прашец на пролетен цвят. Благодаря ти. Благодаря ти, мило Славейче. Аз те изгоних от моята държава, ала въпреки това ти пропади смъртта от сърцето ми. Тя отлетя през прозореца като студен бял облак. С какво мога да те възнаградя? Ти вече ме награди. Аз просълзих очите ти, когато пях за пръв път пред тебе. Това не ще забравя никога. Сълзите. Ето най-скъпата награда за сърцето на певеца. Но сега заспи и се събуди здрав и бодър. Аз ще ти пея. Ти трябва да останеш завинаги при мене. Ще пееш, когато си искаш. А изкуствената птица аз ще разчупя на хиляди късчета. Не дей! Тя ти служеше според силите си. Задръж я при себе си, както по-рано. Аз не мога да живея в палата. Позволи ми да идвам при теб, когато пожелая. Тогава аз ще седя вечер на прозорица ти и ще ти пея. Моята песен ще те весели и ще те кара да се замисляш. Аз ще ти пея за щастливите и за нещастните хора. Ще ти пея за доброто и за злото, което те окръжава и остава скрито за тебе. Малката бойна птичка лети навсякъде. И при бедния рибар, и при селянина, и при всички, които живеят далече от теб и от твоя палат. Аз те обичам повече заради сърцето ти, отколкото заради короната ти. Ще ти идвам на гости и ще ти пея. Но обещай ми само едно. Всичко. За едно те моля. Не казвай никому, че имаш една малка птичка, която ти разправи всичко. Тъй работата ще тръгне на добре. И Славият отново запя, а императорът се унесе в сладък сън. Слънцето грееше в прозореца, когато той се събуди здрав и възроден. Тогава слугите влязоха да видят мъртвия император
и сами примрях от оплах. А императорът им каза: добро утро! В различни жанрове е опитвал перото си Ханс Кристиан Андерсен. Автор е на романи, стихове, разкази, пътеписи и пиеси, много от които са се вписали трайно в датската романтична литература. Но именно приказките му са увенчани с ореола на безсмъртието. Вече открих как да пиша приказки, казва в едно свое писмо Андерсен. Първите, които написах, съм слушал като дете, но обикновено ги преразказвах и пресъздавах по мой начин. Тези, които са мое собствено творение, като Малката русалка, Дивите лебеди или Лайкушката обаче, са най-популярните. И именно това ми дава вдъхновение. Сега разказвам истории на собственото си сърце. Известно е, че първото одобрение на Андерсеновите приказки идва от децата. Те му поднасят рози, пишат му трогателни писъмца, подаряват свои стари играчки на този чудат писател, когато някои определят като полубог, полудете. Андерсен умее да общува с малките си почитатели, но с пълно право смята себе си не само за детски писател, а писател за всички възрасти, защото децата обикват създадените от него герои, следят с вълнение занимателния сюжет, радват се на сътворение от него свят, където не само хора и животни, не само вълшебни същества, но и една дебела игла, часовник или стара къща могат да говорят, да страдат и да проявяват човешки качества. Порасналите деца обаче са онези, които разбират напълно дълбоко хуманното послание на автора и тънкото му чувство за хумор, оценяват неговия стил, изчистен от всякакви ненужни подробности, но изпъстрен с неочаквани и красноречиви детайли. Блясъкът на слънцето е ослепителен. Ние нямаме още такива очи, които биха могли да видят всичката хубост на света, забелязва Андерсен в приказката си Жабата. Ала един ден, продължава той, ще ги имаме и той ще бъде най-вълшебната приказка, защото в нея ще участваме и самите ние. Такива очи Андерсен наверно е имал, или може би като Герда от Снежната царица той е можел да вижда със сърцето си, защото ни е разказал едни от вълшебните, едни от вечните приказки за нашия свят, с които ще продължава да живеят все нови и нови поколения. Докато е жива надеждата, докато ни укриля мечтата, че утрешния ден може да бъде по-добър и по-слънчев от днешния. С такава надежда и пожелание днешния ден да бъде по-добър и по-слънчев от вчерашния се разделяме в днешното издание на Нощен хоризонт. Иво Гълъбов и Виолета Панова, звукорежисьори. От мен, Кармен Манукян, дочуване до нощта на 6 срещу 7 април. Велики вторник е това. Таня Никлева Владева ще ни гостува тогава. Тя е диригент на женски хор Христина Морфова и на младежкия смесен хор Аве Музика.